след напускане си на БСП в парламента, днес дойде новината, че Воля също напуска парламента. Конкретни аргументи, поне аз не разбрах да бяха точни от Воля. Няма да ви тормозя с някакъв задълбочен анализ, но все пак вашия прочит. Ами, на този етап все още не знаеме защо напускат Воля, но все по-ясно става формата на новата управляваща коалиция ГЕРБ, Обединени патриоти и ДПС. И нашето напускане, основните ни тези за напускането на парламента се затвърдиха през тези близо месец и БСП показа, че изключително силна и извън парламентарна в този контекст опозиционна партия. Видяхте какво се случи през и последната седмица, и опрощаване на дълговете, една крачка напред, две крачки назад. Интересни са да чуем мотивите на Воля, но те няма да променят позицията ни, че на този етап оставаме извън парламента като опозиционна сила. Няма ли в един момент да се окаже, че БСП губи от това, че не влиза в парламента? Предвид така аргументите на управляващите, че не сте в зала за обсъждане на важните теми от деня. А защо да бъдем в залата в момента? За да сме част, просто групата, която ще осигурява кворума ли? Защото в момента управляващите ще имат основния им проблем, ще бъде как ще гарантират 121 депутати, които да могат да се регистрират за кворум, за да започне заседанието. И веднъж да гласуват опрощаване на дългове, втория път да гласуват, че няма да ги опрощават, а ще ги разсрочат. Между другото, ние искаме подробност на информация за това какви са условията за разсрочването, защото знаете, че общинските болници имат огромни задължения, физически лица имат огромни задължения и ако говорим, че трябва да намаляваме неравенствата, едва ли задълженията на вероисповеданието на мюфтийството са онзи лост за намаляване на равенствата. Нека да чуем и техните аргументи. Ние сме в силната позиция и това плаши управляващите. А националната несигурност застрашена ли е след вчера? Този отговор на този въпрос трябва да ви даде премиера и председателя на парламентарната група на политическа партия ГЕРБ, които твърдяха, че ако не опростим или не амнистираме, защото само президента по конституция има право да опрощава дългове, са застрашени националната сигурност. Елемент от националната сигурност, според премиера, преди години бяха и дюнерджиниците на Секиего. Може би той трябва да изчисти концепция си за национална сигурност и да ни информира какво разбира под национална сигурност. Със сигурност имаме единна позиция по въпроса, че вероисповеданията не трябва да се финансират от чужбина и за това е постигнато съгласие на Консултативния съвет за национална сигурност, когато е обсъждан този изключително критичен въпрос, но нищо повече. Госпожо Янчева, позволете към вас един въпрос. Напоследък така прокуратурата доста се активизира, подигат обвинения на кметове, има арести. Сещам се за големия скандал от така наречения Хасково гейт с разкритията, които направихте там. Всъщност, как ви се струва, нали сега прокуратурата се активира, пък тогава? Да, внесли сме сега в прокуратурата както за Хасково гейт, т.е. за това как един областен председател на ГЕРБ назначава своя Dream Team. Става дума не за кумове, а става въпрос за хора, които са били доскоро негови бизнес партньори и роднини, които вземат ключови позиции в една община. Всъщност това е темата как се създава една феодална структура на партиен принцип в една община. Напомням само за какво става въпрос. Ние внесохме в прокуратурата сигнал с всички необходими документи, все още се разследва, още нямаме отговор. По същия начин няма отговор и за корупционната схема при строителството на преградното съоръжение на българо-турската граница. Преди около 2 месеца главният прокурор в шоуто на Слави каза да, има сигнал, имаме информация за корупция при това строителство, но все още не сме уведомени докъде е стигнало разследването. Бих искала да напомня само за доклада, последния доклад на Европейската комисия, в който се казва, че 2/3 от сигналите за корупционни схеми при висшите етажи на властта, знакови политици, там се говори за знакови политици, на практика не се разследват, т.е. те не стигат до финансовото разузнаване, не стигат до ДАНС и остават на разследване. Мисля, че това е изключително безпокоително и във всяка една европейска държава би трябвало да се превърне в тема номер едно. Кои са тези политици по висшите етажи на властта, които не са разследвани? 2/3 от сигналите още не са разследват. Имайте предвид, че корупцията в България, проблема не е в корупцията в България, а проблема е в грабежа.
Според последни данни на зелените в Европейския парламент, грабежът в България, корупцията е за 11 милиарда евро всяка година. Става дума за огромна, огромна сума. Преди две години експерти от левицата бяха посочили също, че корупцията е някъде предвидена за тази сума. 10-11 милиарда евро годишно. Това е сума, която може да отиде в икономиката, да създаде реално икономика за висока принадена стойност, да направи поносими за пенсионерите пенсиите, т.е. да могат с тях не просто да оцеляват, а да имат един по-достоен живот. Госпожо Йончева, предстоят европейските избори. Готови ли сте с номинациите за водач на листата? Ами това е въпрос към БСП. Има десетки номинации. Имаме, в момента все още провеждаме конференции. Днешния повод е конференцията на общинската организация на БСП в Благоевград. До 18-ти се провеждат конференциите. Знаете, че на 17-ти ще има заседание на Националния съвет, на което Националния съвет ще гласува и утвърди водача на листата. И очакванията са до 6 април да бъде гласувана и подредена цялата листа, така че в момента, в който имаме готовност, имаме технологично време след конференцията да обобщим всички номинации, да се гласуваме и с коалиционните ни партньори и гражданската квота. Така че след 6 април листата на БСП ще бъде обявена. По-важното обаче е, че ние вече имаме своята платформа и за разлика, включително и от управляващата партия, които говорят за над 10 000 номинации за определен кандидат. Ние все още не знаем какви ще бъдат техните основни приоритети и политики, които ще защитават техните представители в следващия 5 годишен мандат. Тоест ние тръгнахме от политиките и приключваме с личностите. А готови ли сте с номинациите за кмет на Благоевград? Това може би към местната структура на БСП в Благоевград. Значи за сега пред нас на първо място седат евроизборите. Едва след като приключат те, ще можем да мислиме по-спокойно и трезво върху кандидатурите за общински съветници и за кмет на Благоевград. И все пак има ли така кандидат, който да... Не, за момента няма. Ще задам въпроса по друг начин същия. Възможно ли да не разчитате на партийна, строго партийна кандидатура? И вижте какво, партията има колективни органи. В края на краища ще видим какви номинации ще излезат. Ще седнем да умуваме, ако кандидатурата е приемлива, т.е. да направим една обща широка коалиция срещу сегашното статукво. Да, защо не? В кондиция ли е БСП в Благоевград? Мисля, че да.